Как се казваш ти? Аз съм... Тя е Ванеса. Ванеса? Ама аз имам подаръци за Ева, сигурно. И за Стилян подаръци има. И за Ема. Мария. За Ванеска има, и за Симона има. И слушаме като отворим. Какво са направили джуджетата. Ето дядо Коледа, ето малко винце. Мляко ли дадам? Слушахте ли тази година? А кои са учениците? Много ученици. Аз съм Четвърти? Аз съм Изпълци имате ли? Отличници? Добре, щом са отличници, ще имате. Я успея сега дядо Коледа да работи, ай лаки малко назад. Ела, Симона. Какво са направили бюджета за вас? Кора да писа. Първият подарък. Първият подарък за Стилян! Кой е Стилян? Стилянчо, да се снимаме тук с подаръка. Браво, Стилян! Всяка година има подарък за това дете, много слушай. Трябва да видим следващия подарък. Ева! Ева! Ето подарък за Ева. Трябва да се снимаме с Ева. Ето с Ева. Тая снимка на дедото да я изпратите. Майка ти знае какво ще се случи по-добре. Ето е много хубав подарък. Браво! Съм се подстригнал това година. Сега да видим подарък. Тук има един много голям пакет, ще го махна. За кой е това пакет? Някой да ми подскаже. За Клара, май. За Клара. За Клара е това пакет. За Клара. Кой беше Клара? Заповядайте. Това при мен да си снимаме. Хайде. Защото тия снимки после изпращам confirmation до delivery. Снимах я. Много добро дете, слушаш ли? Слушаш? Затова виж като голям подарък имаш. Айде да ти видим това. Ела, Клара. Клара. Сега да видим. Ванеса! Ето я Ванеса! Ванеса е моя приятелка от 10 години. Даже няма и толкова. Не, чакай. После ще ми изтанцува един танц специален. Добре? Окей. Пак за Стилян, бе. Това да те втори подарък има.
Къде си? Чакай малко, чакай. Много подаръци. Сигурно това ти е за другата година подарък. Другата година. Това е за Симона, сигурно. Това е за Симона, няма за кой да е друг. Къде е Симона? Ето е. Сега да се снимаме с Симона. Другата година куче ще й подарим. Да. И как не? Ма то ще е живо. Още повече ти. Как е да такова? Джуджетата правят куче за другата година. Какво куче? Бъркаме. Окей. Това е със сигурност заедно. Ама това е най-хубавия подарък. Може да е най-набълно това, но е най-хубавия, нали? Тихо сега, тихо без панели сега, без панели. Не го показва и написа, че си завка. Симона, внимателно. Внимателно и без да викаш. Няма да викаш. Внимателно и без да викаш и без панели да правиш и степки. Чуваш ли? Моля те лаптоп. Няма да... Симона, Тихо, Симона. без да викаш. Заповядай, Али. Голямата пора. Симона, какво е? Друга година ми даваха за всички тук заплатите, подаръци, тази година няма. Какво ще правим? Това защо е? Антон! Има ли Антон? Антон е? Антон обича въдици. Това е сигурно въдици. Симона, събери го точно. За Деница. А пък аз имам куче. Деница, детето Деница, къде е? Виж какво има. Това свършиха ли подаръците? Ами забрави се какво правим. Пази. Това на това без подаръци. Айде, вижи зрелето. От Кебек има едни работи, виждате с Кебек. Тази година криза. За всяко семейство от Лото Кебек са ни дали по един фиш. Който е късметлия от семейството, да идва тук да тегли. Всека двойка да се излучи представител. Айде. Първото не. Първо е за Байслави. Байслави, благодарение на него Лото Кебек не обръща внимание. Байслави ела тука, избираш си един фиш. Но да знаеш, че ако спечелиш обещал си на него самолет, на мен не си. Аз имам еленчета, на дърва. Айде, избирай го. Айде. Първо, дай да се снимаме сега. Айде. Това е самолетчето. Това е рекламна снимка за Лото Кебек. Айде, скъпа, ще го. Айде, разпръсти. Айде, тегли едно. Айде, тегли. Айде, готово. Снимка за Лото Кебек. Следващото семейство. О, Там.
Не забравяйте да ви коледа 10% за Кой е следващия? Айде, дядо Коледа. Не, как ти бе? Няма Не, кой тегли за лото човек? Ще те изкарам. Ето я. 10%. Нямаш проблем. Добре, следващия кой е? Викторе, Аз се това преди малко гледам. от теб никой не го изтеглил до сега. 10, на тебе 5%, че си нов имигрант. Милена, само едно, не Дядо Коледа на губернатора се дава субсидии. така. Ето кой ще спечели. 15. От Милена няма да взем процент, тя е държавен служител. Да. Може да ми го върне после. Следващия. Ето. Те също са млади. Само 5% Само млади 5%. фигуранти. Не, те са роднински връзки с Милена и от тях 0%. Следващия. Именника. Ицо. О, Ицо, айде. Ага, има. Айде, Ицо. Благодаря, дядо Коледа. Дай Боже, дай Боже. Човек ще нямаш пот. Благодаря, дядо Коледа. Дано. Айде, кой не е тегло? Кой не е тегло? Има пребери ги някъде част, искам Кой да не е вляза. тегло? Няма да... Айде, ти. Давам ти от двете, вие сте посети. Некой има ли да тегло? Няма ли да? Това ще остава за мен.